Ето защо е толкова важно да се обградиш с точните хора около себе си. Виждате тези лимони и също забелязвате, че единият лимон е наистина развален. Сега гледайте, ще направят експеримент, като ги сложат всички заедно. С времето останалите лимони също ще започнат да се развалят, защото са до разваленият лимон. Въпреки, че другите два лимона са добри и свежи, просто им дайте време и гледайте. Бавно, но сигурно, разваленият лимон се разпространява и засяга и останалите два лимона. И затова накрая дори добрите лимони се развалят. И затова в Библията се казва: лошата компания разваля добрите навици. Сега, нека за секунда заместим тези лимони от експеримента в видеото с истински хора в нашия ум и съзнание. И какво става? Ако се обградим с развалени хора, ще се разваляме, ще гнием и нищо хубаво. Трябва да избираш кръга около себе си внимателно и мъдро. По-добре да си сам, отколкото да гниеш и да се развалиш или изгубиш пътя си около другите. Исус е имал 12 ученици, но сред тях той е бил близък с Петър, Яков и Йоан. Не можеш да си приятел с всички, защото ако си приятел с всички, в крайна сметка ставаш враг на самият себе си. А сега веднага мога да ви дам един пример. Ако винаги ти се налага да бъдеш по-големият човек, може би трябва да спреш да се обграждаш с толкова малки хора около себе си. Дърветата не се обграждат с трева, въпреки че всички са започнали от едно и също място. Един друг пример. Никога не се бори с прасе. И двамата ще се изцапате, но на прасето ще му хареса. Или този пример. Никога не спори с негативен човек, защото той ще те свали на своето ниво и ще те победи. Това съм го изпитвал на собствен гръб и се нарича опит. Или грешка. Но не са ли именно грешките нашият най-голям учител в този живот? А този пример ми е любим. Покажи ми приятелите си и ще ти покажа бъдещето ти. Ако постоянно си с развалени хора, ще станеш като тях. И забелязали как лимоните не се развалиха веднага? Това става с времето. И точно това е важното. Когато си около такива хора, може да не се промениш за една нощ, но бавно и постепенно те започват да те променят. Вие избирате, аз съм направил своят избор. Аз предпочитам да съм сам, отколкото да съм с развалени лимони. А вие? Последвайте и споделете това видео с други хубави лимони като вас. Георги, ти лимон ли си, тати? Eating. Ядеш.